Вчера местихме с мъжът ми 2,5 тона земя и се почувствах по-добре, отколкото след няколко дни в София. И това ме накара да се замисля нещо много странно. Животът на село всъщност е като стартъп. Само че без инвеститори, без екип и без гаранции. Ето, сега, например, записвам voice-over, не защото много исках да разбера как става, а защото микрофонът ме предаде. В града всичко е направено да ти е лесно. Поръчваш храна, викаш майстор, плащаш за услуга и уж си спестяваш време. Но после го губиш в трафик, в чакане, в това да стигнеш от точка А до точка Б и накрая работиш, харчиш и чакаш уикенда. А уикенда бягаш извън града, за да дишаш въздух и да си чуеш мислите. А на село е точно обратното. Нищо не е готово, имаш 100 проекта, 100 неща, които трябва да се направят и дори да ги делегираш, работата често е посредствена. И накрая пак го правиш сам. Вчера, например, един майстор, който залепи 8 плочки, ми омаза тротуара с лепило и познайте кой трябваше да го чисти след това, защото той си беше тръгнал. И да, грешката е моя, защото не съм изкомуникирала с него, че желая чиста работа, но то не е ли очевидно какво иска един човек, когато си викне майстор? И тук ти си всичко. И майстор, и градинар, и менеджер. Сутрин си с грим и снимаш видеа, след обед копаеш и местиш пръст. А пръста я местихме, защото искам да си посадя домати и разни други неща. И точно тук става интересното. Мислим си, че искаме по-лесен живот, повече удобство, повече комфорт, но когато всичко ти е прекалено лесно, започваш да се чувстваш празен. Защото човек не е създаден само да консумира. Създаден е да прави, да участва, да създава. Животът на село е труден, няма да те лъже. Но има нещо, което в града много трудно се намира. Смисъл. Реален резултат. Нещо, което си направил с ръцете си и може би проблемът не е дали си в София или на село, а колко от живота ти е автоматизиран. Защото ако всичко ти е готово, в един момент няма какво да правиш, освен да мислиш. И това е най-бързият начин да се побъркаш. А на теб интересно ли ти е как се живее на село? Искаш ли повече подробности? Писнало ли ти от градския шум? Ако са ти интересни тези теми, можеш да ме последваш и да напишеш нещо в коментар. Също и да се абонираш за канала. Аз съм Милена Брамова и говоря на теми като живот извън големия град, балансирана нервна система, регулирана по-скоро и пари. До скоро! И забравих да кажа, показвам ви тази стена, която в никакъв случай не е готова. И най-вероятно пак сами ще я довършваме. Така я заварихме, така купихме къщата. Най-вероятно е по-стара от къщата, защото в двора ни имаше стара къща, която беше паднала, когато купихме нашата. И тази ограда най-вероятно е на над 60 години. Така че, ако имате идея какво да я правим, може да оставите коментар отдолу. Ние имаме лека идея, но все пак реших да се снимам на фона ѝ, защото ми изглежда много автентичен селски вайб. А и тук светлината беше най-подходяща. Обиколих целия двор, докато намеря къде точно да се снимам. И въпреки че нямаше директно слънце, пак ми
беше трудно да виждам. Затова съм и с тази корзирка. Но стига толкова приказки. Надявам се видеото да ви било интересно. Скоро!